Бурятино в Колумбия ден на Бурятино. Ами това е? Бурятино в Колумбия? Да, тоа е национален герой, тая камба. И просто колко време продължава честването на татко Карло, сигурно 365 години. Пак съм си направил дело, пак по луки смятам да спирам до тук. На китарата ме кара да се чувствам добре, а вятъра носи пак път към море. Нашли пътища и магистрали, очите ни какво ли не са видяли. Не сме спали вече, не знам кой ден е. За да се радвам, да хубаво, добре. И не е важно колко можеш да вдигаш, а колко можеш да носиш. Няма смисъл да ми се молиш, ако всъщност просиш. Масти кабира и мъжона, мъжона. И вече хичне се тревожа. Защо ли да? Тук спичи джуси и колорино. И връщаме проблемите на кино. На кино. На кино. Това, което обичам, се боря до край. И станах супергерой, защото просто нямаше той друг да поеме тая инициатива. На гамата сива съм твоята лична перспектива, така че пунти пука, пука, иска, после жива. Ежедневна борба за скуката, да те качи кука, но стой е на скука. Набирам пролука и в най-съжалната улица. И за тая рима вече трябва да взема полицар. Мастика пира и мъжа. Чичо Коко, хем високо, хем жестоко. Ако снега беше кокаин, нека бъда лък с негорин. Ако има на брато Коколино, нека бъда Коколино. And then
Doamne, gai.